Life is good. Като го хванах да ми бъде преводач без да съм го молил. Прекалено се къси. Последно си ям круасан на спокойствие. Не успя да повярва как ме гледаш 15 круасана. Тия каква пица ми дава? Благодаря на баба. Италиано саламе! Приятели, току-що каснах в Италия. Спал съм точно последните 24 часа съм спал точно 35 минути. Имам някакъв доста сериозен проблем с врата, но както и да е. Не съм дошъл да ви се оплаквам. Много любопитно. Аз съм качил до момента 5 клипа в YouTube, човек. И помня, че имам 354 последователя. И примерно съм качвал YouTube клип един месец. Връщам се, гледам 1500 и съм някакво. What the fuck? Благодаря, момчета. Тъй като невролога ми каза да не тренирам близо 20 дена, каза, че за около 20 дена ще се оправя. Това просто реших да обикалям пак, защото ми е скучно и дойдохме в Италия. После ще имам някакви интересни неща. Прекалено много ми се спеши в умрелия самолет, но най-якото нещо за шибаната Италия е, че пътувах 1 час със самолет. 1 час със самолет. Това е най-хубавия ми полет. Още не съм се качил, още не съм излетял, вече съм пристигнал. Life is good. Тук мирише на много хубава храна. Мисля, че като малък съм ходил в Италия, обаче не бях останал с много добро впечатление. Обаче сега съм сигурен, че това ще го правим. Буквално опита ми за последните 2 часа е, че повечето италианци изобщо не говорят хубав английски, нали, берели се разбирам с тях. И сега се появи някакъв италянец, слава богу, който разбираш английски. Мале, като го хванах да ми бъде преводач без да съм го молил. Няма нещо, което да съм му казал и штрактах на италиански, мампоне, фампоне, всичко оправихме. Има много мили хора. Още сутринта като кацнах, защото беше много рано, пък тук повечето работи отварят към 10 часа. Отидах на едно кафенце. То беше единственото, което е отворил в 8 часа сутринта. Буквално поръчах 15 круасана, жената му немя. И това, което се случи, беше, че жената помоли да ме снима, защото тя не успя да повярва как ме гледах 15 круасана. Те бяха брутални. Ето я водата на Скелс. Мен това не ме интересува. Мен ме интересува нещо много по-важно, приятели. Това е живота ми. Ефтин е Red Bull. Почти колкото в България. Евро и пол. Аз пък евро и половина. 1 евро. Я виж какви готини колешки има. Никой не го е видял. За пръв път и последен ще ме видите да вървя. Тук карат между другото като луди. Не мога да разбера защо карат мотори на 10 градуса, ама ти си знаят. Видите за каква красота говорим? Ето още един комплексарията или полицаи. Няма да ми направят проблем, че ги снимам. Това също е супер. Тия каква пица ми дава, бе? Защо е фоган, бе? Така, след изключително много хапване, се прибрах в Airbnb-то и искам да видите за какво става въпрос. Каква готина количка си взех 150 минути. Приятели, храната тук е хубава, наистина. Повече няма карите тук. Баси кефа. Пици жената сутринта с круасани ще бъде в шок. Обаче човек като видя да поръчвам 4-та пица и вече... Е, така реагира като поръчах 4 пици подред. Пица номер 5. Брутал. Life is good, brother. Гледай какво става, човек. Мале. Бруталиано. Батко дойде някакви бели къщи. Най-хубавото от тия къщи е ресторант с храналните. Това може да се види само в Италия, майна. Това нещо е красота. Правете, тези неща безопасно. Най-красивото на Италията, знаете ли кое е? Храната. За 2 дена съм изял цели 9 пици. Ти яките машини имат тук, човек. Не съм свикнал да държа телефон, да снимам и да говоря, ама и това ще ми няма проблем. Това е единствената хубава кола, която видях в Италия. Грозния Volkswagen. Както е, нека се върнем към R60, моят ти е абсолютно същия. Как така ни изкочи едно Ферари? Само някакви тъпи гадни Алфа Ромеота. Приятели, тъй като баща ми има рожден ден, мисля да му взема ето тези обувки. Не крещи много Гучи, изглежда много готина обувка, пък е Гучи. Дали не съм много стилен? Тате, нещо ще се случи, синът ти ще ти купи Гучи. Игнорирайте ми грозния почек, не съм писал от 5 клас. Къде ли не ме водиш твия, човек? Бах до пода майна. Как да не живея само на... Майна на круасани, гледай какво става, копи. Оставим си ям круасани на спокойствие. Направо удоволствие ми доставя. Не знам къде отидах. Искам да видя за каква красота говоря. Дойдох на някакво много красиво място. Его морето в Италия. Брутал.
Връщам се в България утре и спирам с тази храна, защото вчера се снимам, як изглеждам, сигурно вече ще приличам на тюфлек. Този път дали няма да изям още 5 пици? Гледай какво става. Италиано саламе. Саламе да без. Почивката за Италия свърши. Между другото, в Италия видях повече българи, отколкото италианци. Всички хора бяха много мили, така че съм доста доволен от почивката. За храната дори не ще да коментирам. Надявам се да ви харесва съдържанието. Ще гледам да качвам готини работи, ще гледам горе доста съобразявам за вас, който ви харесва. Аз по принцип снимам без да знам какво правя, без да знам как се снима за YouTube. Изписвам доста трудности да говоря пред камера. Това ще преживя.